Какво вижда бизнесът в сложните отношения между партиите след парламентарните избори и какви са очакванията му към бъдещия кабинет? Мой гост е председателя на Българската стопанска камара Радосвет Радев. Здравейте! Здравейте! И честит двоен празник. Веднъж Цветница, веднъж днес Българската стопанска камара има рожден 41 години. 41-и рожден ден. 41-и рожден ден. Сега, това е много любопитно. БСК се оказва, че е родена в времената на плановата икономика. 80-те. Как е възможно да се роди подобна структура по време на тежкия комунизъм и плановата икономика? Аз изпомням как 90-та година някакви хора си късаха ризите, за да докажат, че са политическите дисиденти. Но ако е имал стопански дисидент в така края на комунизма, това е именно тогавашното име Българска индустриална стопанска асоциация, БИС. Тя е създадена точно на днешния ден, 25 април 80-та година. Инициатор и пръв нейн председател Огнян Дойнов, току-що върнал се от Япония, след посланнически пост и е много впечатлен от работата на Кейдарен. Това е организация на японските работодатели и предприемачи, която между другото носи отговорността за японското икономическо чудо след края на Втората световна война, тогава когато икономиката и страната са напълно разрушени. И оттам хрумката, явно това е периода, в който всяко изречение на Дойнов се чува много добре от Живков, т.е. лесно сугестивен, се създава Българска индустриално-стопанска асоциация. Разбира се, освен тези... Значи това са времената, в които вече части от управлението от естаблишмента разбират, че социалистическия модел на икономиката издиша. Това е времето, в което се появява малко след това и Указ 56 и въобще първите наченки на квазипазарно стопанство. Добре, да се върнем сега към днешните бурни времена. Нека да поздравя все пак 16 000 членове на Българска стопанска камара, индивидуални членове, регионални структури, браншови организации, защото това са хората, които на практика с истинската стопанска камара. Само след малко ще поговорим и за нагласите на бизнеса. Направили сте една много важна и интересна анкета, но... Те са респондентите. Сега, преди да бъдете юрист, преди да бъдете предприемач, преди да бъдете председател на Българската стопанска камара, вие сте журналист. Така че, какво виждате в 45-то Народно събрание, в тези бурни политически страсти, които настъпиха след обявяването на резултатите от парламентарните избори? Аз слушах и анонса за филма, който ще бъде за парламентаризма. За съжаление, много от констатациите са същите и моите. Категорично не ми харесва език в настоящото 45-то Народно събрание. Точно като човек, който много по-дълго време е бил журналист, отколкото председател на стопанска камара, си спомням, че най-силно противопоставящите се политически врагове имаха изключително изящен стил на комуникация, примерно на кръглата маса. Едните си говориха на другарки и другари, но другите си говориха на дами и господа. Това беше различието. Но бавно и полека имаха съзнанието за това, че България е общ дом на всички и че това, което се взима в онзи исторически момент, е важно за бъдещето, включително и за тези, които сега 30 години по-късно живеем тук и работим. Важно ли е за бизнеса, господин Радев, да има час по-скоро нов кабинет, който да бъде най-малкото относително стабилен? Вижте, България не прави разлика от почти всички европейски страни. За хубаво или за лошо, не казвам дали на мен ми харесва или не, но държавата в Европа, в частност в България, устойчиво се намърда в предприемаческата екосистема на отделните държави. Респективно това е свързано и с взаимоотношенията с бизнеса. Само ще ви изброя на колко места бизнес, синдикати и правителство трябва да работят. Това е Националния съвет за тристранно сътрудничество. Това е Икономически и социален съвет, където там работят включително и трета група, която са гражданските организации. Има Национален икономически съвет, който е към Министерството на икономиката. Тоест, бидейки неизменна част от екосистемата на предприемачеството, държавата има и поети отговорности и ангажименти. Те са такива дори да няма криза. Дори да няма здравната криза. А камо ли в такава тежка ситуация. И в момента това, което се наблюдава, е, нали, изтичащите мерки за подпомагане на бизнеса и заетостта и пълната на яснота какво се случва след това. В крайна сметка, основното нещо, за да имаш предприемачество, е прогнозируемост на средата, предвидимост на условията за правене на бизнес.
сега най-достъпната защита на предприемача е да не прави нищо. Да отложи инвестиции, да съхрани малкото, което му останало, защото неяснотата продължава да бъде много сериозна. Хайде така ще ви попитам, ако изпаднем в ситуация да не може да бъде излъчен кабинет в рамките на международната... Няма такъв казус в българската конституция. Ако не може да се излъчи редовен, кабинет се назначава служебен. Да, ще изпаднем в хипотезата на служебен. Но така или иначе, това е, как да кажа, в известен смисъл и политическо безвремие. Как се отразява на бизнеса това политическо безвремие? Лошо, много зле. Много зле. В момента субективните нагласи за средата са изключително лоши. Хайде да ги видим, те са прозират много ясно в анкетата, която последната анкета, която сте направили чрез вашите членове. Ще помоля колегите за първата графика. Наблюдавате ли подобрение в икономическите показатели на вашето предприятие? 79% отговарят не. Не наблюдаваме подобрение на икономическите показатели. И сега, като гледате хода на пандемията, кога според вас би могло да настъпи обрат, така че по-голямата част от бизнеса да каже, че да, ние наблюдаваме подобрение в икономическите показатели на нашия бизнес. Заедно с развитието на здравната ситуация се развиваха и прогнозите, кога ще стигнем пред кризисните нива. Един много сериозен индикатор е, че в средата на миналата година се датираше това възстановяване за лятото или есента на 21-та, т.е. на настоящата година. Сега абсолютно всички вече са единодушни, че възстановяване преди края на 22-та година едва ли ще има. И това не е само за България, това е и за Европейския съюз и за много по-големи икономики. Има поява на лек оптимизъм във връзка с това, че масовата вакцинация ще доведе до, примерно вече, достъп до работното място и интензифициране на стопанските процеси. Още една графика. Имате ли нужда, питате вие, своите членове от икономически мерки за подкрепа на бизнеса? 74% отговарят да, имаме. Съвсем ясно и накратко, кои са действащите в момента мерки, които работят и кои са тези, които не работят и какво още очаквате от правителството, което и да е то? Значи, лесният отговор е, че в момента изтекоха мерките, които за мен бяха с изключително така положителен резултат, банковия мораториум. Той изтече 6 плюс 3, 9 месечен, който изтече в края на март. За съжаление, липсата на суверенитет на Централната банка и респективно инструкцията от Европейска Централна банка не предвещава ново удължаване на този механизъм. Поради което, тук ще видите, имаме заявено някъде към половината от компаниите казват, че ще имат проблеми с отпадането на мораториума. Тоест, от края на април месец те трябва да почнат да плащат... Това е третата графика, колеги, която е за очакваните ли, очаквате ли затруднения при погасяването на банкови задължения след изтичането? Да, 54% от анкетираните очакват затруднения. Да. Какво означава това? И фалити, нали така? Ами, първо, добрата новина е, че половината все пак няма да имат. Тук има все пак известен баланс между да и не. Точно така. Докато за следващите 54%, които обективно казват, че няма да се справят, има няколко подхода. Индивидуално договаряне с банките и така вадене на някакви аргументи защо трябва да продължат или те самите персонализирано да предложат някакъв вариант, щадящ бизнеса. А другия вариант е да се търси решение през мерки за ликвидна подкрепа на тези предприятия. Това също е в възможностите, в правомощите на изпълнителната власт. Нещо, което тя, впрочем, беше направила за микро, малките и средни предприятия. Господин Радев, да завършим с няколко разбираеми и важни думи за плана за възстановяване и устойчивост, който политиците превърнаха в оръжие за словесни и всякакви битки, но всъщност този план е доста по-голям. Само припомням, че по него ще получим безвъзмездно 12 милиарда лева за възстановяване на икономиката си след ударите на COVID-19. Вие настояхте заедно с синдикатите, което беше важен знак, защото обикновено синдикати и работодатели не сте на едно и също мнение, но се събрахте миналата неделя, ако не се лъжи, и казахте: много моля, дами и господа, този план да бъде внесен до края на април, какъвто е срок. Защо настоявате срока да бъде спазен? Затова, защото срока не може да бъде променен, но може да бъде променено съдържанието на националния план. Срока 30 април гарантира рано постъпване на авансите, които са до 13% от тази сума. Самото съдържание, което
все пак е разграфено в точно определени параметри, примерно 37% за зелена икономика, 20% за дигитализация, вътрешно може да бъде преструктурирано в времето. Както виждате, участва ли бизнеса в този, да, изготвянето на този план? Категорично, да. Имате ли забележки? Т.е. може ли да е по-добър? Може ли да бъде допълнен, доразработен? Простичко. Три са авторите на този национален план. От една страна българското правителство, от друга страна Европейската комисия, която редактираше, връщаше на свое основание различни части от него. И на трето място, вече това беше нашия принос, доколкото се осъществи, в общуването с администрацията. Първият вариант беше заменен от втори, който смятам, че беше доста по-стойностен. Пренасочиха се различни ресурси на различни, според нас, по-важни за икономиката места. Третия вариант, надявам се, че е най-високата точка на съвършенство. Но във всички случаи нещо може да бъде по-добро от това, което е. Важното е да се разбере, че този план за възстановяване предварително още в Европа е така сложен етикета, че Европа е руинирана икономически. Затова нашия национален план за възстановяване е част от европейския такъв, за който за първи път са близо 2 трилиона евро, които ще бъдат изляти. И другото, което в момента се случи, преди разликата между предната неделя и днес, е, че вече Германия, Конституционният съд на Германия, допусна ратификацията. Сега това трябва да се случи в още 10 държави. Така че от тази гледна точка 30 април е абсолютно така оправдан и смислен срок, в който ние трябва да апликираме нашия собствен план. Моля ви на финал в едно изречение. Убедена съм, че българския бизнес в момента води и формални, и неформални контакти с политическата класа, с политическия елит. Какво правителство очаква бизнеса? На първо място грамотно. Да разбира икономическите процеси. На второ място отговорно. Точно в този момент има нужда от смелост и амбициозно управление България. Изключително неприятно беше това, че ние трябваше да почнем да се срещаме с парламентарна група по парламентарна група заради умаломощаването, слагането на някаква такава ризница, връзването на правителството в неговите абсолютно суверенни правомощия. Този мораториум за мен е нещо, което показва, за съжаление, според мен е и юридически не е много издържано поведение. Представете ли си... Той стигна до Конституционния съд. Всички знаем какво се случва в последния ден на американския президент. Той помилва осъдени на смърт, упрощава едно, второ, трето. Кой американски президент си е помислил, въпреки че той е избран 2 месеца преди инаугурацията си, че може да ограничи правомощите на действащия президент в последния му ден? Нали? В крайна сметка се учим от някакви традиции, от някакви стандарти демократични. Просто е нелепо. Вие го имахте в това нещо, да, за извикването на служебния премиер, да, в парламента. Страсти, но хубаво наистина е да четем историята. Добре, благодаря ви за този разговор и още веднъж хубав празник. Председателя на Българската стопанска камара Радосвет Радев. А вие останете с нас само след минути. Тук ще са двама куковци, Евтим Милошев и Нидал Алгафари. За какво ще говорим? Останете с нас, за да видите.